Здравейте, приятели на Минутите на Европа, директно в ефира на телевизия Стара Загора, в предаването още по темата. Когато миналата седмица подготвяхме минутите за днес, съвсем логично избора ни падна върху Париж, но не това, което се случи в петък 13, а това, което предстои да се случи в края на месец ноември 2015 година. И предвид всички случки от петък вечерта, не знам дали точно случки тази невероятна проява на варварство и каквато и да било човешка мисъл, ние все пак решихме, че ще оставим темата Париж, за да подчертаем, че въпреки всички нечовешки действия, които едно нормално човешко същество, едно нормално човешко съзнание не може да осмисли и да приеме като нормалност и няма как да приеме като нормалност, ще наблегнем на конструктивното, на погледа отправен към бъдещето развитие на този свят, на който всички ние живеем, и за това какво можем да направим ние. По една или друга причина това ще се случи в Париж. 30 ноември, 11 декември 2015 година. Официалните изявления на всички политически лидери, които бяха потвърдили участие в Световната конференция за промените в климата и за по-чист въздух, категорично заявяват, че въпреки случилото се, въпреки този акт на варварство, конференцията няма да бъде отменена, нито ще бъде променено мястото на нейното провеждане. И така, темата днес е Париж, предстоящата конференция за качеството на въздуха и съответните законодателни предложения от страна на Европейската комисия, мнението на част от евродепутатите на Европейски парламент. Какво предстои да се случи? Като акцент можем да посочим, че Европейския парламент приема нови национални тавани за замърсители. Плановете на Европейската комисия за въвеждане на национални тавани за 6 основни замърсители, сред които серен диоксид, прахови частици, азотни и азотни оксиди, бяха одобрени от парламента в края на октомври тази година. Замърсяването на въздуха предизвиква преждевременната смърт на около 400 000 души в Европейския съюз всяка година, а ограничаването му ще спести около 40 милиарда евро разходи по замърсяването до 2030 година. Нека да видим краткото видео, предоставено нелюбезно от телевизията на Европейския парламент по темата. En fin de journée, une odeur âcre envahit la ville de Rabka, 70 km de Cracovie, dans le sud de la Pologne. Les cheminées des habitations expulsent des colonnes de fumée grises, noires, jaunes. L'odeur est incommodante. Les habitants sont rentrés du travail et ont allumé leur chauffage domestique, de vieux poêles alimentés, au mieux, avec du charbon. I don't have any other system, so I don't have a gas, so it is only chance to make a heat. To make heat in the house. Is it expensive or is it cheap to use it? It is cheaper than gas. That's why many people in Rabka don't use gas, even if they have gas installation, and they use they change gas stoves to old coal stoves because it's cheaper. Les fumées dégagées par la combustion ne laissent pas tout le monde indifférent. Muni d'une caméra, Andrzej filme. I guess at this moment they may be burning maybe lignite with trash. You know, you never know, but it smells quite bad when it is like orange, something like that. Frequently it is trash with coal, with wood. Andrzej milite depuis 2 ans dans un collectif de citoyens pour l'amélioration de la qualité de l'air. La Pologne est classée parmi les pays européens dont l'air est le plus pollué. In particulate matter, over 50% of emission in country, in Poland, comes from low stacks. It means it comes from heating of Polish buildings. With benzoapyrene, the situation is even worse. Almost 90% of country benzoapyrene emissions come from low stacks. Dans ce centre médical, on traite les gens souffrant de la pollution. On estime qu'elle engendre la mort prématurée de 43 000 personnes par an dans le pays.
U osób zupełnie zdrowych już nawet godzinna ekspozycja na zanieczyszczenie powietrza może powodować łzawienie, kaszel, przewlekły kaszel, który imituje często infekcję pomimo braku objawów infekcji, łzawienie oczu, uczucie przewlekłego zmęczenia, bóle głowy, a nawet dość silne bóle w klatce piersiowej. En Europe, 17 États ont déclaré des niveaux de particules fines dépassant les normes. Des procédures d'infraction ont déjà été engagées contre le Royaume-Uni, le Portugal, l'Italie, l'Espagne, l'Allemagne, la France, la Belgique, la Bulgarie et d'autres pays pourraient suivre. Depuis Bruxelles, siège des institutions européennes, les eurodéputés ont depuis longtemps pris conscience de l'impact sanitaire de la pollution de l'air. Récemment, le Parlement a voté en faveur de la diminution des seuils des 6 principaux polluants atmosphériques pour la période 2020-2030. The report from the Commission reduces the ceiling, so that reduces the amount that each member state is allowed to emit. It varies by member state and by each pollutant, but in effect, almost all of them, the number comes down. The report from the Commission does that. The Parliament's ambition is also to do that. And then we have to deal with member states, some of whom don't share exactly the same ambitions. Sensibiliser les eurodéputés, car ce sont eux qui, entre autres, fixent les normes de pollution atmosphérique. Devant le Parlement européen, Louise relève des mesures de pollution aux particules fines. Elle travaille pour une association environnementale et invite des eurodéputés à la suivre. Il y a des freins, il y a des blocages qui sont liés à des pressions du lobby de l'industrie, de l'agriculteur, qui sont très présents sur ce dossier et qui ont un écho particulier chez certains membres du Parlement européen. Plusieurs rapports, celui sur la COP21, mais celui aussi sur la mobilité urbaine qui est toujours pas voté en commission de transport parce qu'il y a un blocage d'un certain nombre de rapporteurs qui viennent de pays de l'Est de l'Europe qui sont contre parce qu'ils ont l'impression que ça va mettre en péril leur économie. Retour en Pologne, cette fois-ci dans la ville de Jordanowie. Nous sommes accueillis par Madame la maire. C'est une des rares à avoir décidé de lutter efficacement contre la pollution dans sa ville. Grâce à des aides publiques, elle incite ses citoyens à moderniser leur installation de chauffage. W ciągu 3 miesięcy wymieniliśmy 70 pieców u mieszkańców. Wraz z Wojewódzkim Funduszem Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej wprowadziliśmy program ograniczenia niskiej emisji. W ramach tego programu mieszkańcy mogli uzyskać dotacje w wysokości 50% poniesionych kosztów na wymianę pieca. En Pologne, on estime qu'il y a entre 3 et 4 millions d'installations de chauffage vétustes à devoir remplacer. От всичко, което видяхме, пристъпваме към съвсем така нормалното изказване по темата на докладчикът на Европейския парламент Джули Гърлинг, консерватори и реформатори, групата на консерваторите и реформаторите в Европейския парламент. В доклада си тя казва: замърсяването на въздуха има огромна човешка и икономическа цена. То вреди също така и на околната среда, чрез еутрофикацията и отаяването на киселини. За него няма граници на страни членки. Нейният доклад беше одобрен с вдигнати ръце от членовете на Европейския парламент. Продължение. Това законодателство ще помогне на всички нива на управление в страните членки, включително на регионалните и местните власти, които се включиха така енергично в процеса. Призивът за действие идва отдолу. Моят доклад призовава комисията да гарантира възможно най-скоро и процедура за измерване на емисиите при действително шофиране. Ние всички сме съгласни, че проблемът с емисиите на азотни оксиди трябва да бъде решен спешно. След последните разкрития в автомобилната индустрия, обществеността настоява за действие в тази сфера, заключи тя. Знаете за скандала с един от големите автомобилни гиганти, за манипулирането на замерванията в лабораторни условия. Съответно, съвсем нормално е да се надигне вълна на недоволство, защото това просто срутва доверието, изградено и към тази компания в продължение на, бих казала, и столетия дори. Но, така или иначе, Европа трябва да предприеме мерки, за да като един от глобалните играчи в световния ред, световната икономика, да инициира
и да настоява за прилагането на новите мерки, които ще бъдат взети от всички, абсолютно всички присъединили се, а не само от част от страните. Каква е идеята, каква е целта на тези по-амбициозни тавани? Членовете на Европейския парламент наложиха ограничение на емисиите на серен диоксид, азотни оксиди, неметанови летливи органични съединения, амоняк, метани, прахови частици, по-малки от 2,5 микрометра, които да бъдат постигнати между 2020 и 2030 година, както беше предложено и от законодателната инициатива на Европейската комисия. Те искат също така бъдещата директива за националните тавани за емисии да допринесе за намаляването на живачните емисии, но преди определянето на национални ангажименти за намаляване на емисиите трябва да се извърши оценка на въздействието. Акцентът естествено е върху вредните емисии от автомобилите. Комисията и страните членки трябва възможно най-скоро да се споразумеят за предложението за нов регламент за тестове при емисиите в реални условия на движение, което в момента се обмисля, за да гарантира, че всички европейски политики за замърсяване на въздуха отговарят на нуждите. Европейският комисар по околната среда Янис Поточник заяви: въздухът, който дишаме днес, е много по-чист, отколкото през последните десетилетия. Замърсяването на въздуха обаче продължава да е невидим убиец и пречи на много хора да водят напълно активен живот. Предлаганите от нас мерки ще намалят наполовина броя на случаите на преждевременна смърт вследствие на замърсяването на въздуха, ще повишат защитата на уязвимите групи, които най-много се нуждаят от това, и в крайна сметка ще подобрят качеството на живот на всички хора. Това е добра новина и за природата и крехките екосистеми. Мерките ще дадат тласък на сектора на чистите технологии, което е от важно значение за растежа в Европа. Комисарят по въпросите на здравеопазването Тонио Борг от своя страна заяви: от цялото си сърце приветствам приемането на пакета от мерки за чист въздух, чрез който Европа поема в правилната посока с цел осигуряване на чист въздух за всички в дългосрочен план. Благодарение на новата политика за въздуха, гражданите на Европа ще живеят по-здравословно и по-дълго. По-малко деца ще развиват астма или други болести на дихателната система, по-малко хора ще страдат от рак, хронични болести на дихателната система или сърдечно-съдови болести и в крайна сметка по-малко хора ще умират следствие на вредите, които замърсяването на въздуха нанася върху човешкото здраве. Акцент имаше и върху международното корабоплаване, като членовете на Европейския парламент също така гласуваха против предложението на Комисията за повече гъвкавост, която да позволи на страните членки да компенсират намаленията на емисиите на азотни оксиди, серни диоксиди и прахови частици от международното корабоплаване. Вместо това Комисията трябва да обмисли мерки за намаляване на емисиите от международното корабоплаване, особено в териториалното море и изключителните икономически зони на страните членки. Според членовете на Европейския парламент, след тази оценка, Комисията следва да излезе с законодателно предложение, ако се окаже, че това е необходимо. Естествено, освен транспорта, бил той морски, сухопътен, освен емисиите вредни газове, които произвеждаме вследствие на автомобили или отопление, хората в Европа се вълнуват какво ще се случи и с ГМО, и с общата селско-стопанска политика, които също дават своето отражение върху чистотата на въздуха. Нека да видим едно интервю, предоставено ни любезно отново от телевизията на Европейския парламент, с акцент именно върху това, което вълнува хората в Европа, и след това ще продължим. En amont de la conférence de Paris sur le climat, quelles sont les lignes rouges du Parlement européen? Objectifs obligatoires sur la réduction des gaz à effet de serre, sur les énergies renouvelables ou sur les fonds pour les pays en voie de développement. Nous avons rencontré le chef de la délégation des députés européens, le socialiste Gilles Pargnon, qui sera à Paris pour la COP 21. Monsieur Pargnon, bonjour. Il manque désormais peu de jours à la conférence de Paris. Nous avons recueilli des questions qui viennent des acteurs qui seront à Paris comme observateurs, la majorité, et qui vous posent des questions. Donc à vous de répondre, d'accord? D'accord. C'est parti. Alors la première vient du monde environnemental. D'accord. The Paris Agreement, to be successful, needs to put in place a revision process able to bridge the gap between the present inadequate carbon reduction pledges and the additional commitment needed to stay well below the 2 degrees safety threshold. What you and the Parliament are going to do to make this happen?
Alors, effectivement, l'accord, c'est pour ça que c'est le combat du siècle, l'accord de Paris doit permettre que d'ici à la fin de ce 21e siècle, on n'ait pas une hausse de température mondiale de plus de 2 degrés. Donc il faut tout faire pour permettre qu'il y ait des initiatives qui soient prises partout dans le monde, en Europe, mais aussi partout dans le monde, pour qu'on n'aille pas au-delà. Si rien ne se fait, c'est une augmentation de la température mondiale comprise entre 4,5 et 6 degrés. Et là, nous aurons une conséquence dramatique, c'est les réfugiés climatiques qui se démultiplieront si rien ne se fait. Alors, l'autre question vient du monde agricole. L'agriculture a été assez épargnée jusqu'à maintenant dans la lutte contre le réchauffement climatique. Écoutons la question et puis à vous de répondre. À l'approche de la COP21, nous entendons beaucoup parler d'agriculture intelligente face au climat, qui propose OGM, biocarburants, nanotechnologie comme solution au dérèglement climatique, et nous en sommes très inquiets. Avez-vous conscience, monsieur les députés, que le seul intérêt de ces fausses solutions est d'enrichir encore les multinationales qui les proposent et aura pour conséquence de faire disparaître les petits paysans? C'est l'occasion, au cours de ce 21e siècle, de faire en sorte que nous puissions mettre l'accent sur une agriculture biologique, respectueuse de l'environnement, et bien évidemment, il y aura des financements partout dans le monde pour permettre effectivement que nous ayons une agriculture qui soit plus respectueuse de notre environnement. Prochaine question vient de Pologne, cette fois-ci charbon. What will achievement of the COP21 agreement mean in practice for the coal sector in Poland? Alors, M. Pargnon, il faut aussi continuer à financer le charbon? Non. L'objectif de l'Union européenne, c'est qu'effectivement nous passions à une industrie bas carbone avec un prix du carbone qui permette de dire qu'il est plus intéressant d'investir dans des industries moins polluantes que d'investir dans des industries polluantes comme l'industrie charbonnière. Oui, mais ceci dit, on a laissé les pays libres de choisir à l'intérieur quel mix énergétique ils veulent développer. Donc, quelque part, nous ne sommes pas en train d'interdire la Pologne d'investir dans le charbon. Mais l'objectif de Paris, ce sera d'avoir un accord contraignant. Donc, cette contrainte, je l'espère, s'adressera à tout le monde. Est-ce que cette fois-ci, le rôle des pays en voie de développement va être crucial? Et qu'est-ce que nous, les pays riches, nous devons absolument faire pour qu'ils restent en bord? L'enjeu de la COP 21, et c'est une volonté forte, y compris de la présidence de la COP 21, la France, avec le président qui sera Laurent Fabius, le ministre des Affaires étrangères, c'est de dégager à l'occasion de la COP 21 un fonds vert de 100 milliards d'euros par an à compter de 2020, permettant d'aider financièrement les pays émergents. Donc la dernière question vient d'un des acteurs principaux jusqu'à maintenant de cette arène sur le climat, c'est l'ex-vice-président du GIEC, Jean-Pascal Vanni-Persel, qui est maintenant sorti de tout ça. Donc il nous envoie une contribution, on l'écoute. Qu'est-ce que le Parlement européen va faire dans les années qui viennent pour maintenir, pour développer la capacité en recherche scientifique fondamentale, d'une part sur les processus climatiques à l'œuvre, les dangers, les enjeux, mais aussi sur les processus sociaux qui empêchent la société d'évoluer plus vite vers une société sans carbone. En ce qui me concerne, en tant que rapporteur pour le Parlement européen de cette COP21, je serai vigilant car la COP21, c'est en cette année 2015, mais il va y avoir la COP22 en 2016, la COP23 en 2017. Et donc il y a la nécessité de faire ce suivi. Et puis bien évidemment, nous devons être l'aiguillon, nous les parlementaires européens, puisque là nous avons adopté un rapport qui est, je crois, plus ambitieux que ce que le Conseil européen lui-même a adopté, et cela il y a quelques mois maintenant. Pour que Paris soit un succès pour vous, quels sont les points pour lesquels il y ait un accord? Il faut qu'on puisse dire à l'issue de la COP 21 que les décisions qui sont proposées, des décisions contraignantes, des décisions qui sont prises par tout le monde, c'est-à-dire universelles, puissent dire oui,
d'ici à la fin du XXIe siècle, la hausse de température mondiale ne dépassera pas 2 degrés. Et là, on aura gagné notre pari. Merci beaucoup. Bon travail. Et merci à Paris. vous. Merci à vous. Au revoir. Както виждате, чувствителността спрямо мерките е много голяма, защото някак си вече всички граждани на Европейския съюз се научихме, че имаме много сериозна инициатива и много сериозна възможност да влияем върху решенията, които се вземат, и че трябва да бъде предоставена цялата информация съвсем открито, а не с опит за манипулации. Какви са следващите стъпки? След приемането на така формулираната позиция на Европейския парламент, членовете му ще започнат преговори със съвета на министрите за постигане на споразумение на първо четене. И съвсем в края на нашето предаване днес няколко бележки, които са ни предоставени. През 2010 година замърсяването на въздуха е причинило преждевременната смърт на над 400 000 души в Европейския съюз. Над 62% от територията на съюза пък е изложена на еутрофикация, включително над 71% от екосистемите, които попадат в Натура 2000. Съвсем накратко, еутрофикацията е процес, в който настъпва така нареченият цъфтеж на водата, т.е. следствие на биохимичния състав, водораслите започват да цъфтят много по-интензивно. Знаете как морето се обагря в различни цветове. Това дава повече храна за рибите, за морските животни, но в същото време не допуска светлината до по-дълбоките слоеве във водата, в резултат на което настъпва умиране на растителността и на микроорганизмите там, тяхното загниване, повишаване на токсичността и така нататък. Общите външни разходи са в диапазона на 330-940 милиарда евро годишно. В това се включват преки икономически щети от 15 милиарда евро от пропуснати работни дни, 4 милиарда разходи за здравеопазване, 3 милиарда в загуби от реколти и 1 милиард евро щети на сгради. Цифрите са предоставени от Европейската комисия. Неспазването на съществуващите стандарти за качество на въздуха и на новите международни задължения на Европейския съюз по протокола от Гьотеборг пречат за по-добрата защита на гражданите на съюза и околната среда. Зоните, които не отговарят на стандартите за прахови частици и азотен диоксид, влизат съответно на 32% и 24% от територията на Европейския съюз. 40 милиона граждани все още са изложени на нива на прахови частици над позволените от европейското законодателство. В края на емисията, след всичко това, което казахме, прочетахме, показахме, се замислям, видяхте как на Полша беше отговорено, че Евросъюза няма в никакъв случай да поощрява, да финансира развитието на добива на въглища. Като се замисли как продължава да се отопляват една голяма част от нашите съграждани, не защото им е особено приятно да купуват въглища, да разтоварват, да товарят, да слагат, да почистват и така нататък, ми се иска някакси това законодателство да помогне и в нашата страна. Да почнем да дишаме малко по-чист въздух през зимата. Хубава седмица, надявам се, че тя ще ни донесе положителни емоции и хубаво време. Останете с програмата на телевизия Стара Загора.